Здравейте на всички, добре дошли отново в каналът на Кико. В днешното видео ще ви покажа как да прехвърлим снимки и видео от нашият iPhone към други устройства, Android, смарт телефони, също и към друг iPhone, а защо не и към компютър, и по този начин да освободим памет на нашият iPhone. Прехвърлянето ще стане по един много интересен начин, който според мен малко от вас знаят. Може би познават традиционния, маркирате снимка или видео и го изпращате по WhatsApp, по Telegram, с тази разлика, че ако видеото или снимката са много тежки като мегабайти, ще иска доста време да го изпратите, ще иска интернет и така нататък, докато този вариант е доста по-бърз, по-лесен и най-вече по този начин може да се маркират страшно много снимки, видеа и да се изпратят страшно много бързо. Затова, скъпи приятели, мисля да започваме. Усещам, че между вас все още има някои, които не са се абонирали за каналът ми. Ако искате, сега може да го направите. Така ще бъдете информирани винаги за новите ми видеа, които пускам в каналът ми. А ако искате да бъдете уведомявани специално, натиснете и камбанката, така няма да пропускате видеята, които предстоят от тук нататъка. Започвам, няма да ви губя повече време. Първото, което ще направим, е влизаме в папка, където съдържа снимки или видео. Като тук, примерно, ще маркираме, да речем, две снимки и едно видео и ще ви покажа по какъв начин смятам да ги изпратя. Сега при някои iPhone и по-новите модели, директно върху снимката, като задържите, тя се маркира и така може да маркирате всяка следваща. При това моделче е малко по друг вариант, трябва да натисна тук първо и след което, да речем, ще маркирам тази и тук долу има едно видео, което е 11 секунди. Ще маркирам и него. След като сме маркирали, вече от тук ще направим следното. Натискате върху този знак, който е за споделяне. И ето вече тук ви се отваря този прозорец, като слизате надолу и търсите копирай линка в iCloud и натискате върху него, като изчаквате, ето, подготвя се да се копира линка. След което изчезва и виждате, както виждате, вече отметките ги няма, които сложихме върху двете снимки и видеото. Но не се притеснявайте, снимките са копирани точно тези две с това видео и естествено ще бъдат изпратени само те. За целта излизаме. И тук в случая аз в момента съм изпробвал с тези две приложения, при тях се получава, но, скъпи приятели, изпробвайте и вие, евентуално в други приложения, като Messenger и някое друго, което може да се споделят линкове и така нататък. И има варианти да общувате един между друг, дори и Viber. Аз в момента нямам Viber инсталиран и Messenger, затова ще ви демонстрирам с Telegram. Влизате в Telegram. Избирате някой от своите абонати, на който искате да изпратите. И тук, където се пишат съобщения, задържате и натискате постави и поставяте линка, който копирахме на снимките и на видеото. След което изпращаме и вече линкът е изпратен до отсрещната страна. Варианта аз ви го давам като в момента приятел и така нататък, но ако човек иска да се разреди, просто да се освободи памет на своят iPhone, това е доста добър вариант, стига да речем да има инсталиран Telegram на компютъра си. Така по този начин може да
тегли всички снимки и видеа, които иска да прехвърли на компютър си по този вариант, без да качвате снимка, която е тежка, или видео, което е 200 мегабайта или 300, да го чакате по половин час да се качва и след това да се тегли и да му пада качеството, защото този вариант е доста добър и най-важното е, че качеството става също, в което сте изпратили видеото или снимката. Сега излизаме от тук и сега ще махнем този iPhone. И ще вземем другия телефон, на който ще ви демонстрирам как ще отворим линка, как ще изтеглим снимките и видеото. Това в случая е Huawei P Smart Z, но става на всяко едно Android устройство, стига да имате, в случая ние го изпратихме с приложението Telegram, но става и ако имате WhatsApp, и по WhatsApp може да се изпрати, принципът е един и същ. Значи сега влизаме в Telegram и ето линка, който е дошъл. Просто натискате върху него. Да. И изчакваме. И в момента ви се отваря, зарежда тази страница iCloud.com или iCloud фото. И ето, скъпи приятели, както виждате, отваря точно двете снимки, които маркирахме, плюс видеото, което ви казах, че е 11 секунди. Като тук вече може да го изтеглим. Има вариант. Ето го. Download. Като естествено, предварително може да прегледате снимките или видеята и тогава да ги изтеглите. Иначе тук директно ще изтеглите всичко, което ви е пратено. Иначе може да погледнете снимката и евентуално само на нея да дадете download. Нали? Ето, това е видеото. Това е скриншот на моя iPhone. Ако някой му харесва по този начин да изглежда iPhone-ът, има такова видео в моя канал. Ако не, пишете ми в Instagram на лични съобщения, там ще помогна на всеки. Така. И сега преминаваме към изтегляне, натискаме Download и ето тук натискаме пак Download. Тук изписва, че ще го свали в файл ZIP, архивиран файл. Сега натискаме изтегляне. И вече се изтегля. Тук само да ви кажа, преди да натиснем отваряне, че телефонът ви трябва задължително да има разархивираща програма. Сега някои от по-новите модели имат вградена такава програма. Ако евентуално нямате такава програма, която може да разархивира zip файлове или RAR файлове, ще ви покажа само набързо. Ето тази програма може да си я свалите от Google Play Store. Тя ще ви трябва в случая, за да разархивира снимките и видеята, които ще изтеглите. Така, сега се връщаме на предишния прозорец и натискаме отваряне. Като тук телефона ви пита с коя програма да отворите. Ако евентуално имате такава програма и при вас ще е по същия начин, ще ви пита, трябва да е задължително програма, която разархивира файлове. Ето, в случая при мен телефона разпознава тази RAR програмата и ме пита дали да отвори свалените файлове с нея. Да, ще му дам само веднъж за момента. Така, тук излиза нормално, защото това е версия, която иска абонамент, но аз давам отхвърляне и така. Вече сме готови. И така, скъпи приятели, друго, което трябва да направим в момента, ето, както виждате, това е папката с двете снимки, едното видео, което си прехвърляме. Натискаме върху нея, задържаме, тя се маркира и тук вече пише
Разархивирай в текущата папка и разархивирай файловете. Аз ще натисна разархивирай файловете. Като тук ви отваря този прозорец и трябва да зададете директория, къде да се изтеглят снимките и видеото, което трябва да свалим, в коя от вашите папки в телефона. В случая натискаме преглед и тук вече ви отваря, фактически това е вътрешната памет на телефона, която и като чукна върху нея, ще ми отвори всички папки, които разполагам в моят телефон. В случая знаете, че винаги, когато сте теглили или сте свързвали телефона с компютъра, стандартно повечето снимки и видеофайлове се съдържат в тази папка. Затова ще чукна един път върху нея и вече е маркирано, че могат да се свалят там. А пък евентуално са само видеофайлове, може да маркирате камера и така. Видеофайловете ще се съхранят в папката, където когато правите видео или снимате видео с телефона, се съхраняват, там ще се съхранят и тези. Аз в случая ще ги оставя в тази папка. Сега натискаме ОК. И ето вече имате създадено място, където трябва да отидат вашите файлове в папката. След което даваме ОК. И ето файловете вече са разархивирани в тази папка. Сега ще излезнем от програмата. И сега тук ще влезнем в галерия, където се съхраняват нашите снимки и видеа, за да потърсим тези, които сме изтеглили. И ето аз ще влезна тук във всички снимки. И както виждате, видеото от 11 секунди и двете снимки, които маркирахме, са вече в моята галерия. Така по този начин прехвърлихме трите снимки с линкът от iCloud Photo. Бърз и лесен начин, без качване на видеа, без теглене и така нататък. Виждате, по този начин може да маркирате и повече снимки. Не съм изпробвал до какъв, доколко като капацитет може да се изпращат наведнъж, но мисля, че когато е с този линк, може да маркирате всички снимки или всички видеа и да ги изпратите наведнъж, което е страшно много удобно. Това беше, скъпи приятели, ето сега ще ви демонстрирам и качеството. Както виждате, просто качеството е едно към едно, както снимката, както видеото, което бяхме изпратили от iPhone-а. Така че искам да ви кажа, че няма никаква загуба на качество, което е много важно при сваляне. Ето вижте колко е чиста снимката само. Така че надявам се, че този вариант ще ви хареса и тази идея, която ви дадах. Особено когато някой от моите приятели или познати ми кажат, телефонът ми, особено iPhone, не мога да сваля снимки, компютъра не ги разпознава или телефонът. Тук по принцип виждате, че нещата се получават доста перфектно. Затова, скъпи приятели, не забравяйте да се абонирате за каналът ми, лайквайте, коментирайте и ако имате някакви проблеми, ги споделете с мен. Готов съм на всеки да помогна. Това беше от мен. Очаквайте следващото видео. До скоро. Бъдете здрави!